През първото полувреме пробива на Андрес Иньеста, за който той претендираше, че има извършено нарушение срещу него. Най-чистото положение през първото полувреме. Ударът на Иньеста спасен виртуозно от Иван Куеяр. Шанса и за асторийци чрез Мате Билич можеха да открият резултата. Мощен 60-метров рейд на Боян Къркич завърши с избита топка от защитника Алберто Ботия. Но като цяло етнически сърби свърши много добра работа. Това е и едно от чистите положения за Барса през първото полувреме. Мерникът на Давид Вия изневери. Карлес Пойол остана тук под топката. Може би Серхио Бускетс му попречи. Затова и капитана на каталуците се ядоса на своя млад съотборник и го изгледа доста остро. Сейду Кейта, заменен на полувремето, също имаше своя шанс. Той обаче стана жертва на офанзивните намерения на Пеп Гвардиола. Още една възможност пред Давид Вия. Той избра да шутира, вместо да подава към очакващия паса Боян Къркич с разперени ръце. Вече през втората част, в нейното начало, се стигне и до гола. Давид Вия преодоля вратаря Иван Куеяр. Това беше и единственото попадение в матча. Страхотна работа и на Дани Алвеш, който даде паса, и на Давид Вия, който се измъкна. Може би лекото объркване на Рафаел Састре го заблуди и той покри засадата. Не се зарадва Давид Вия, тъй като отбеляза гол на родния си клуб. Още веднъж ситуацията, при която Вия избра да шутира. Барселона Спортинг Хихон 1-0. Така се разделям от Камп Nou. За вас коментира Бойко Серафимов. Останете с програмата на TV+. Следва матча между Валенсия и Атлетико Мадрид.